имаме много специална кола X7 B58, втора генерация. В момента е сток и след Stage 2 прави това. Днеска слагаме downpipes, правим Stage 2 софтуер MHD от ESMAP и най-важното ще сравним стоковите времена от 30 мили до 70 мили с на Stage 2 времената. Стойте до края, защото разликата е огромна. Дай газ, бе! Дай! Стига. Звучи като новите Dyson. Както чухте, колата звучи шит с стоковата генерация и стоковите даунпайпи. Следва се даунпайповете, разликата би трябвало да е огромна. В момента чакаме да настине колата и махаме оригиналните катализатори, слагаме даунпайповете. И след малко оригиналният катализатор е вънка. Викат? Добре сме, чакаме. Ще имаш бърза кола, Внимай да не това удари копер. Бърза. Как ще е бърза? 103 тона, бе. Защо X7, бе? Иска да съм по-различен от други, че всички караха спотици. Викам, дай да взема X7. По-комфортно. Ще е на Stage 2. Еви, ще гори по-малко. It's gonna be popping and banging. It's gonna be fast. И оригиналният катализатор вече е вънка. Какво ще го правиш това, бе, брат? Дай го на мен, подари го на мен. Аз ще се оправя скрап метал. Това струва поне 500 паунда според мен. Колко струва? Не знам, 5-6 паунда има. Да, Няма как? го продавам. Да, ти мога да си го сложиш. Да, Обратно. ще продавам. Да. Както виждате, тук има рестрикции. Катализатора. Това е дълго. Тук. А тук нямаме нищо. Я да видим как ще звучи. Не знам. Пали му майка. И сега само остава да се инсталира даунпайпа. Сега махаме сензорите от оригиналния даунпайп, за да може да се поставят на другия даунпайп. Тук сме с Велизар, той е от Шри-Ланка. И това е даунпайпа. Както виждате, няма рестрикции. Даунпайпа ще помогне на турбото да диша както трябва и с повече налягане, с повече буст. Колата би трябвало да е некъде около 500 коня.
Първи старт, брат. Cold start. Yeah, ready. То не се чува нищо, брат. Да, на спорт ли е? Това беше cold start. Малко да поработи. Малко да загрее. Ще чуем как звучи с downpipe. И сега е време да инсталираме MHD-то. OTS map. OTS map. Да, действаме, че искам да видя как ще върви колата. Добре, чай да намерим дупката първо. Да намерим дупката, вика. Не можа ли да намериш дупката, бе, майна? Брат, аз знам само на Меркендес. А те някакви не ги знам много. Гледай, вакуум. 7 седалки. 6. 6 ли? Ги капитански. Optional works, И сега е време да флашваме Stage 2 мапа. Тук и за тази И коледна елха. Christmas tree. Сега инсталираме магарета. Рестация. И след 5 минути success и сме готови. Дай да видим как ще е сега. Да я запалим? Да, запалим. И избрахме мулти-мап опцията, която включва 3 мапа. 4 мапа. 4 ли? Да, 4 софтуерни мапове може, нали, да си инсталираш и да си ги сменяш когато искаш. Например за 95 бензин, за 99 тук в Англия, в България може да е 100 октана. И така, когато си искаш... Да покажем ли как се сменят маповете? Ми дай. Тук има BC копче, задържаш го и тук трябва да флашне Check Engine Light. Това като флашне от тук, от това копче може да избираме маповете. Ето тук. Map 2, например. 3, 4. Аз ще остана на едно. Си карам на едно. Ако се налага, ще я сменям. Сега ще ви покажем как звучи след downpipe. Я дай газ да видим. Както чухте, разликата е огромна. Преди звучеше като Dyson, а сега имаме някакъв звук. Доволен ли си? Доволен съм, сега да видим как върви. Ти кажа с точност. Сега да видим дали върви. Сега имаш и звук. Да, това е важно. Звук да имаш. То някои коли имат звук, а нямат душа. Някои коли нямат звук, имат душа. Страшна работа, бе. Твоята от коя? И от двете, брат. В сравнение с някои други бегачки. Брат, тя е Какво? хиксимица. Говори за дизел ли? Дизел бегачки бе. нема, бе, брат. Абе, искам да кажа, защото България ще има някакво. Колите ще има. Как сменя? Да? Вау. Хик 7 да върви така не е нормално. Дай малко газа. Вау.
Вау. За хик седмица, колко тона е колата? 3 тона кола, много върви. Много върви. Браво. Сега може да си правиш кефа, брат. Преди нямаше звук. Петици, Нямаше 1500 емоция. коня да ми дойдат на старта. Моля? А? Ще дам Колко коли? 30 секунди на 1 майл. Wow. Bro, it's fast. I'm telling you, it's fast. За 3 тона джипка, добре, бе. Да. Болно. Вау! Брат, разликата е огромна. Майката, брат. Вау! Паси майката, копе. Не знам дали от камерата се чу, ама звука е топ. Какво мислиш? Да, вървежа. Доволен ли си? Много съм доволен, брат. На мислих, че е бърбоза, страшна работа. Дай малко дауншифт. Ето няма за чувство. Вау. Ей, на... Сега пътуваме към Мексико за времената. Да сравним времената с сток и Stage 2. Както видяхте, има огромна разлика между времената, когато колата е сток и след Stage 2. На сток колко направихме? 0-100, 3 тона кола. На сток направихме 5,27. 0-100. А след Stage 2, на Stage 2 4,8. И това беше без launch control, защото нашия не иска, мисля, че ще си... Раздатката да не стане и те. Не, бе, брат, това е B58, те хората са го измислили, брат. Може. Това е M-Lite кола. Значи с launch control може да е 4-5 сигурно. 4-5-100% ще ги удариш, брат. Някой ден ще пробваме пак. Не, да. Ако искат контенти, няма проблем, ще снимаме. Ще има повече контенти с тая кола. За сега сме out.